First split time shows Italy leading the way, followed by Germany, Hungary and the Czech Republic. Контролата показа, че Италия води в началото, следвано от Германия. Българите е тук. 8 от. Коридор 8. Яки са. Яки са. Яки са, може би, технически работят така. Яки са, но не са за 1000. Германия и Чехия на лидерските позиции в момента. Germany and the Czech Republic leading the way for the moment. Not a lot of distance between the first and the last boat here. Няма много разлика между първата и последната лодка като разстояние в момента, така че атаките за първото място могат да бъдат реализирани в оставащите метри. Looks like the fight for the golden medals is going to unfold in the final 200 meters of the discipline. Германия, Италия, Чехия и Унгария така изглежда четворката, влизайки в последните 200 метра от надпреварата. Германците вдигнаха темпото, за да не остават въпросително дали ще успеят да вземат първото място. За сега го държат много убедително. First place for Germany for now. Golden medals are for the German team. Tobias Hammer and Jan Ole Preger managed to finish first. Golden medalists, Germany. Silver went to Hungary. Среброто е за Унгария. Бруно Колушвари и Оливер Габор Митринг. Silver medals for Hungary and the bronze goes to Italy. Федерико Занута и Лука Микоти. Федерико Занута и Лука Микоти от Италия успяха да вземат бронзовите отличия. Силно представени на българските състезатели. 6-та позиция за Бранимир Христов и Преслав Симеонов.